Здравейте, казвам се Румен, от София съм, на 49 години съм. Чух от мой първ братовчет, който беше тук излекуван, Банджи. 300 кг беше, за 3 месеца свали 100 кг. И като видяхме, че е добре, реших и аз да дойда. Направиха ми операция, байпас на сърцето. Чувствам се много добре, благодарен съм на екипа и на самата фирма Мурсенита, за който съм много благодарен. Просто нямам думи за тях, не мога да си изкажа. А пък за доктор Мерич нямам думи. Съвършенен човек. Това е, което мога да кажа. Предпочитам на всеки един, който има нужда, да заповяда при доктор Мерич.